много години в гората живеели мама Мецана и малкото меченце. Всеки ден те излизали на разходка в гората. Разглеждали цветята от храст на храст, от капинка на капинка. Но един ден, както всички деца, малкото меченце и то било павово и непослушно и решило да излезе от къщичката им. Тръгнало само в гората. Вървяло, вървяло, полянка на полянка и така хапнало си капинка, ягодка и навлязло навътре в гората. Когато решило да се върне, то разбрало, че се е загубило и не знаело пътя към своята къщичка. Плакало, плакало, но никой не му помогна. Затова малкото меченце се обърнало към месечинката и я помоля: ти, месечинки, си много високо и всичко виждаш. Моля те, покажи ми пътя към своята майка, да мога да се прибера при нея. И тогава станало чудо. Малкото меченце се качило на небето и се превърнало в звезда. Минало се време. Мама Мецана се усетила, че го няма малкото меченце. Къде ли е нейното детенце? Търсила го, разпитала птичките, какви ли не животинки срещнала, но никой не й помогна. Тогава тя седнала до едно храстче и попитала месечинката. Погледнала нагоре и видяла тази звездичка. Моля те, месечинки, помогни ми да отида на небето, за да си намеря своето детенце. Превърни ме в звездичка. И тогава станало чудо. Мама Меца станала звездичка. Така двете звездички се събрали на небето и можем да ги видим само когато е вечер. С просто око можем да погледнем малката мечка и голямата мечка и така те били винаги заедно. А сега ми кажете, кога можем да ги видим? Запомнихте ли? Да. Кога? Кой ще каже? Кога можем да видим двете, малката и голямата мечка? Кажи, Краси. Пред вечерта. Защо? Защото се вижда само когато е вечер. Вече. Сега затворете очички. Хубаво затворете очички. Сега ще чуем една песен. За кого ли пее децата в песента? С ръчички. Затворете очички, Ема. Крис. Отворете очички. За какво се пееше в песента? Кой ще каже? Кажи, Миш. В песента Силно. се пее за слънцето. За слънцето. А кога го виждаме слънцето? Кажи, Билянка. Кога можем да видим слънцето? Само че стани да те видим. Кога? Слънцето може да видим само на светло. На светло, когато е ден. И това слънчице красиво се вижда. Слънцето, дечица, е звезда в центъра на нашата слънчева система, която наричаме Млечен
път. Вие знаете ли, че Слънцето си има семейство? Да, това, както ние всички си имаме семейство, така и Слънцето си има семейство. То се нарича семейство на Слънцето. От много планети. Сега ще ви запозная с първата планета. Това е семейството на Слънцето. Виждате ли ги колко са много? Хайде сега да видим първата планета от семейството на Слънцето. Това е Меркурий. Тя е най-близката планета в Слънчевата система и е най-близо до Слънцето. Виждате как е близо до Слънцето. Има много кратери, но аз искам да знам тази думичка, позната ли ни е? Какво значи кратер? Миши, високо. Стани като учениците в училище. Силно. Значи едни големи дупки от метеорити. Падащи метеорити. Точно така. Дупки, които се получават от падащите метеорити. Айде сега да видим първа маса първо. Как се получават тези метеорити? Първа маса. Вземете по едно камъче, което е нашия метеорит, и го пуснете от високо, за да видим кратера. Да видим какво е кратер. Браво! Мишето пусни. Така. Симона. Да. И Никол. Хайде да видите сега да видим кратерите. Колкото по-отвисоко, толкова е по-голям кратер. Да видим светлето. Хайде, Краси. Така. Браво. И Билянка. Вземете ги сега да видим какви са вашите кратери. Да видим. По-голям. Още по-голям. Свети там. И третата масичка, малко дечицата, да направим кратери. Вземете си по един метеорит. Високо. Така. Да. Още по-високо. Сега да видим. Вземете си метеоритите. Какво има? Ето. Виждаш ли сега какъв е хубав кратер? Оставете си ги сега там. Сега. Добре. Семейството на Слънцето, втората планета. Това е Венера. Носи името на богинята Венера, която планета прилича много на нашата Земя. И я наричат още планетата, сестрата на Земята. Още я наричат хората вечерница. Да запомните. А пък сутрин зорница. Тази планета е видима за човека. Тя също се движи около Слънце. Позната ли? Да. Къде живее? На коя планета? На планетата Земя. Тя е единствената в нашата система, която има живот. Сега ще видим кой е единственият спътник. Какво е това? Луната. Тя обикаля ли около Слънцето? Не. Тя обикаля около Земята. Следващата планета е Марс. Тя се вижда в червен цвят и я наричаме червената планета. На Марс се намира и най-високият връх. Някой знае ли? Как се казваше най-високият връх? Олимп. Олимп. Я повторете. Олимп. Това е най-високият връх на планетата. Известно е за нея още, че на повърхността има вода. До нея са стигнали 2 от марсоходите. И се предполага, че може да има на тази планета живот. Тя също се движи около Слънцето. И сега да видим петата планета. Това е Юпитер. В Слънчевата система тя е най-голяма от всички планети. Виждате я. След нея по големина са Сатурн и Уран и Нептун, които ще видим по-късно. И тя се върти най-бързо около
слънцета. Виждате ли колко е голямо? Следващата е Сатурн. Единствената планета, която е обкръжена от пръстени, които са с множество камъни. Ето тук съм ви показала. Виждате ли колко много пръстени има? Да. Още една картинка на Сатурн. Самата планета е покрита с лед и космически прах. Хайде сега да видим, ще забележите ли нещо? Тя се движи около Слънцето си, мама, но в обратна посока от другите планети. Добре, забеляза. Седмата планета е Уран. Трета по размери и най-студената в цялата е покрита с лед. Ние виждаме защо. Защото прилича така. Тя също се движи около Слънцето. И осмата планета, която е четвърта по размери и най-отдалечена планета от Слънцето, прилича на Уран и е открита с математически изследвания. Единствената планета, която са я открили, като са смятали, са използвали математиката. И аз сега да видим, движи ли се около Слънцето? Да. И стигнахме до Плутон. Тя е втора по големина планета, Джудже. Защо ни казваме Джудже? Защото е най-малката и поради малките й размери са смятали да ни я разглеждат като планета. Затова тя е последна и се казва Джудженец. Движи ли се около нашето Слънце? Да. Ето сега цялото слънчево семейство, както го виждаме сега, ето го и нашия макет, който си имаме в детската градина. И сега ще ви покажа как се движат планетите около него. Виждате ли как се движат? По-близко до Слънцето и най-отдалечената, за която сега говорихме, по-далеч от Слънцето планета. Ето така представлява движението на всички планети около Слънцето. Така. Хайде сега станете и се обърнете към нашите планети в група. Земя, Луна, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун и Плутон. Последната. Браво! Вие запомнихте семейството на Слънцето. Планетите, които обикалят около Слънцето. Като започнем от първата планета, Мишо, писалката ли там? Това е коя планета първата? Кой показва? Добре. Меркурий, седни. Божидар е следващата. Коя е? Коя планета предвижда? Следващия. Никол, внимателно. Коя планета идва наред? Земя. Земя. Дай сега. Добре. Следващия, кой ще дай? Следвато. Това е? Марс. Браво. Добре. Следващия. Емето. Коя е следващата планета? Там. Хайде вземи сега. Там. Добре.
кой ще излезе? Крис. Крис, взими си. Коя е следваща? Тур, по-сърничко кажи. Как далечко малко слънцето. Добре. Тук там. Кой ще дойде следващата планета да поднесе? Кажи така да видиш. Добре. Следващата кой ще излезе да я поднесе? Това е синята планета, коя е студената. Нептун. Тя е далече, добре. И последната планета, Симона. Плутон. Къде е тя? Тя може да се тук. Далеч. Далеч. Там. Добре. Благодаря. Хората, които работят и изследват планетите, звездите и всички космически тела, се наричат астронавти. Сега ще ви ги покажа. Това са хората, които работят и се наричат астронавти. Астронавтите работят в космическите обсерватории. Сега пък ще видим къде е сградата, в която работят. Ето това е космическа обсерватория. В тези обсерватории използваме и телескопи. Телескопът, деца, сега ще ви покажа от по-отблизо. Ето тук се отваря едно прозорче и там излиза какво? Телескопа. Ето го телескопа. От тук телескопът като се покаже и вече наблюдават небето. Планетите, космическите тела и други галактики. Ние в детската градина си имаме такъв телескоп. Ето сега ще го покажа. Това е телескоп. По-близичко ще го видим. Първа маса да дойдат. И тъй като с телескопа, кога се наблюдават планетите? Кога? Вечерта. Защото трябва да бъде тъмно. И сега ще наблюдаваме пък нашите планети, защото не е тъмно, а е през деня. Коя планета сега наблюдаваш? Венера? Добре. Сега ти си виж коя планета ще видиш. Коя планета? Слънцето! Ама тя не е планета. Добре. Вижте коя планета. Симона, втората масичка. Тихичко да дойда. И ти гледаш слънцето. Най-ти харесва. Добре. Да, погледнете там Нептун, Сатурн, Светланка. Земя. И Земята видям. Добре. Вижте какво ще видиш. Какво виждаш? Венера. Добре. Насочи телескопа там, където желаеш. Какво видя? Сатурн. Харесва ти Сатурн. Да видим другата масичка да дойде. Ти, Краси, какво видя? Венера. Добре. Хайде последните деца да видим какво ще видят. Ето. Сатурн си избра. Добре. Ти какво ще видиш? Хайде сега видям, че какво видя? Слънцето. Добре. Виждаш ли? Прославка, какво видя? Сатурн, добре. Хайде и Борко да видим. Най-малката, не искате ли да я видите последната Плутон?
Юпитер си видял. Добре. Сега, дечица, искам да ви попитам, за да отидем в космоса, с какво можем да отидем? Кажи, Ема. В космоса можем да отидем с ракета. С ракета? Аз съм ви приготвила една изненада. Ще ви пусна истинска ракета, за да видите как излита. Гледайте сега. И ще броим на английски. Излетя. Ето тя излетя. Тя лети много бързо, за да стигне в космоса. Така. Ние видяхме тази ракета. Как? Къде? В космоса отлета. Но кой ли я кара тази ракета? Кажи, Светланка, с много думи. Тази ракета? Тази ракета я кара космонавта. Космонавта? А вие знаете ли кой пръв излетява в космоса? Сега ще видим. Кой ли излетя за първи път в космоса, Никол? За първи. За първи път в космоса излетя кучето Лайка. Кучето Лайка. Те го изпратиха, за да види дали горе има живот. И тогава, кой е първият космонавт? Крис, първият? Първият космонавт се казва Юрий Гагарин. Чудесно! Я да видим сега кой след него е излетял. Ема? Втория космонавт се казва Валентина Терешкова. И жена е летяла в космоса. А ние пък дали имаме в България такива космонавти? Да. Показвам. Познаваме ли ги? Кажи, Борко. Това е... Български космонавт е Георги Иванов. Чудесно! Георги Иванов от България. А кой е вторият, който му помогна с Мише? Вторият български космонавт е Александър Александров. Ето това са първите хора, които са излетяли в космоса. Чудесно! Вече ги знаем. Сега, дечица, искам да обърнете листчетата и да нарисувате това, което учихме до сега. Да нарисувате орбитите, които са 9, да сложите планетите върху всяка орбита, които са по-близко и по-далеч от Слънцето. Започвайте. Моля, покажи се на децата слънчице, топло усмихни се. Ало, ало, слънчице,
добите си Търсят съвети. те по всичките утрени адреси. Клоните сред птичките, слънчице къде си? Той изкочи стресано, нова златна виза. Облаците есени до обяд изгриза. Да видим. Така. Точно така. Чудесни. Чудесна. Семейството на слънцето. Виждам. Всички картинки. Хубаво ги покажете. Ало, ало, слънчице, моля, покажи се. Всички да ги видим. На децата слънчице, Хайде да видим. Вижте страни. Всички. ало, Чудесно. слънчице, Прекрасни картинки. Сега, дечица, вземете искам да превърна в деца и повярвай ми, че съвсем сами този свят ще промени. Днес с вас Ще бъде ще си детска направим планета, като всеки от вас да ни пристигнете върху нея. ще За да бъде видим детска нашата детска планета каква ще бъде. нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда ми светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта. Не само сън това, не малка приказка една. О, повярвай ми, че съвсем сами този свят ще променим. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда ми светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата Да видят животни, има корабчета, лодки и цветя, колко много рибки, ой, мечета.